Повечето хора искат татуировка, обаче идват при нас с един и същи проблем. Всички имат идея, но не знаят дали размерът е подходящ, дали ще им стои добре, дали това е татуировката, която те искат. Точно за това ние предлагаме напълно безплатна консултация, която е направена да премахне всички тези съмнения, преди още да сте дошли в студиото. Консултацията е изцяло онлайн. И какво представлява тя? Започваме с разговор, в който разбираме смисъла зад идеята ти и какво искаш да изразиш. Не гледаме на татуировката като рисунка, а като част от твоята идентичност. След това адаптираме или създаваме твоя дизайн, така че да стои уникален и красиво след дори години. Когато е готов, налагаме дизайна директно върху кожата ти. Това е и най-важният момент, защото тогава виждаш истинският му размер, позиция, ъгъл и усещане, което няма как да стане иначе. Това променя визията. И тук хората разбират дали дизайна е техният и е подходящ за тях. В консултацията нашият подход е абсолютно индивидуален. Това е предимството на персоналният подход. Консултацията ти дава яснота, увереност и визуален отговор на въпроса: това ли е татуировката, която искам да нося? Ако и ти искаш да видиш татуировката върху себе си, още преди да си се татуирал, може да си запазиш безплатна консултация в Ink Emperor Studio чрез линка в описанието.